Тръгваме от... Най-ваша. Езерото Най-ваша. Ще обхождаме, което е много близо до езерото на Куру. После на Куру. И после на Куру ще ходим. Наци е притеснен, защото не може да плува с някаква стара жилетка. Ето, ще потопиш лодката. Ми се струва. Нека ме е нещо да лега. Да. Защото много ти е пълна раните. Не съм за кросло. Така е. Nice to meet you. Okay, nice to meet you. Where do you come from? Bulgaria. Bulgaria? Yes. Okay, nice. Интересен пейзаж. Това е единственото сладко езеро, Най-ваша. На Куру е солено. Ма ние сега сме с Най-ваша. Виж колко птици. Ага. What did you say your name, their name was? Poitnek Komlan. Okay. We have two types of komlans in this lake. The long-tailed komlan and the hawk-neck komlan. Hawk-neck komlan. Okay. Айде, Фемили, излизай. Капаме си.